Okay, we're going to talk about Herod's temple. Ще говорим сега за храма на Ирод. You remember this is the temple that Jesus went up to. Това беше храма, в който Исус влезе. When Jesus would go to Jerusalem. Когато Исус влизаше в Иерусалим, Yes, it. That's it. When Jesus would go to Jerusalem, you remember he would go through Jericho. Когато Исус влизаше в Иерусалим, той влизаше през Ерихон. This was so that he did not have to go through the territory of the Samaritans. Ето защо това беше, защото той не трябваше да влиза през територията на самаряните. He would come up from Jerusalem and out from Jericho and would approach Jerusalem from the south. И той трябваше да се възкачи през Ерихон и да тръгне към Иерусалим от южната част. If you can picture Jerusalem in your mind, ако може да се представите Иерусалим, you remember that on the east side is the Mount of Olives. Сещате се, че от източната страна беше планината на маслините. And then between the Mount of Olives and Jerusalem is a valley. И между Иерусалим и Елеонския храм, което е планината на маслините, имаше долина. This is the valley of Kidron. Това е долината Кедрон. And it travels down between Jerusalem and the Mount of Olives. Която е точно между Елеонския хълм и Иерусалим. And just south of Mount Zion. И южно от планината Сион. It meets another valley. Там има друга долина. And this valley comes down on the west side of Jerusalem. Като тази долина идва от източната страна на Иерусалим. So that the two valleys together produce an U shape. Да. Двете долини, ако се може да се представите, образуват думата У, буквата У. Или Ви. Но да, като се движат заедно вече, много вече отива заедно, както е българското У. So Jesus would come up through the bottom, where the bottom of those two valleys met. Така че Исус отиде точно на това място, където двете долини се срещаха там долу. Няма да един микрофон с жица, да може да ползвам батерии. And there was an entrance to Jerusalem. И там беше входа на Иерусалим. As he would come through this entrance, и като идваше през този вход, he would immediately come to a place for baptism. Той идваше до едно място на кръщение. Remember, before you go up to the temple, you have to be baptized. Същите ли са, че преди да влезеш в храма, трябваше да бъдеш кръщаван? Always. Always. You cannot go up to the temple if you're unclean. Не можеш да влезеш в храма, ако си нечист. Ами отговаря на въпроса, защо Исус кръщаваше хората. Даже повече от Иван Кръстител той кръщаваше. И скоро прочета молитва. Исус кръщаваше и той не той. Ученици ми кръщава. И неговите ученици казаха, и те повече кръщават и те. Ученици, защото им се други казаха, много повече Исус кръщаваше и това. Няма е въпрос. Това е съдна на кръщението. Иван Кръстител кръщаваше се в покаяние, потока на пътя на Исус Христос тогава. Каква е за Исус кръщение? Then from there he would go up. И от тогава и оттам ти се скачваш нагоре. Remember, he's going from the bottom of the valley to the top of Mount Moriah. Или се сещате, че трябваше да тръгнеш от долината, скачайки се нагоре към върха. Може ли зарастите? И зарастите от Били си вичи, човека 5 пъти го текста. Сега, ако дойде 5 пъти 5 човека, и 5 пъти човека ще спи. He'll just take 2 sheets of paper.
this would bring him then to the south wall of the Temple Mount. Който щеше да го доведе до източната страна. South. Южната страна на от юг. The east part, The south part of the temple. Mount. Южната част от храма, където и планината на където беше изграден храм. Now, those little dots down there are people. Тези малки точки там са хора. Can I give you? Why don't you hang on to one of those? You might need. What about you? That's all right. Plus, I know this thing anyhow. So. I've been there. Been there, done that. You can see that I tried to give you some idea of how small the people were compared to how tall this thing is. Аз ви давам малки точки само за да направим, за да имаме една представа колко малки са хората, сравнено с колко голям е храма. On the south wall were two sets of gates. В южната част имаше два входа. I can't believe that someone's calling me. Excuse me. Turn this thing off. I don't know how to turn it off. Sorry about that. On the left side was the three gates. От лявата страна бяха две порти. Три. And this was the entrance to the Temple Mount. Входа към храма. On the right, I'm sorry, I got it back to front. I get my left and right back to front. That's right. Yeah, that's the entrance, that's the exit. От дясно е входа, а отляво е просто порта. So there's three coming in, two coming out. Така че през три порти влизаш, от две излизаш. The entrance was called Huldah. Входът е бил наречен Олда. Now that you remember, you have that prophetess in the Old Testament called Huldah. В Стария Завет имаме един пророк, който се нарича Олда. But it also means a rodent, like a rat or a mouse. What's it? It means a rodent, like a rat or a mouse or one of those types of creatures. Like a mouse or a rat? Yes. But what exactly? Like? That's what the word Huldah means. Олда означава плъх. Плъх. Yes, the prophetess in the Old Testament was called a rat. Yes. Пророк Олда, буквално по значение се казваше плъх. I have no idea why her parents called her that. Нямам си на идея защо името му се казва Олда, което означава плъх. The reason, however, this was called Huldah was because you went through this long tunnel. Причината, поради която се нарича плъх, е защото входът се нарича плъх, защото е бил дълъг тунел, през който трябва да минеш. And the tunnel, it wasn't flat, it graduated, you went up as you went through this tunnel. И минавайки през тунела, не е бил прав, ти даже се възкачваш, т.е. вървиш малко нагоре, минавайки през тунела. Then at the end of that was a very tall staircase that took you up onto the platform of the Temple Mount. Накрая е имало stairs. Yes. Накрая е имало стълбище, което те е извеждало на платформата на храма. And when you came out, you were facing towards the Soreg. И когато се появиш там, ти вече гледаш към Сорег. Нали знаете какво беше Сорег? And behind you was the shopping mall. А зад тебе остава шопинг мола. So in front of you, and you passed through the Soreg. Тоест пред тебе, нали ти трябва да минеш и през Сорег. You came to Herod's temple. Тогава ти си в Иродския храм. So let's read for a moment in Nehemiah 13:4. Нehemия 13 глава 4 стих. А въпреки това свещеник Елиасив, който надзираваше стаите на дома на нашия Бог, като беше съродник на Тония. So you understand that there were rooms in the temple. Така че съдите се, че имаше стаи в
в храма. We're not talking now of Solomon's temple. Сега ние не говорим за Соломоновия храм, да. Remember that the tabernacle of all this, there was just the two rooms. В скинията имаше само две стаи. When Solomon builds his temple, there's a lot of things around it. Когато Соломон изгражда храма или Божия дом, имаше допълнителни още неща около храма. Около тези две стаи. Herod greatly increased all of this. Велики Ирод увеличава още повече всичко това. And you read here that Elisha has his own bedroom, really, at the temple. Elisha. How does it say in your Bible? Eliasif. Okay. Eliasif, който беше надзирател, си имаше стая на дома. Yeah, this is the place where he can sleep. Това беше място, където надзирател, отговорникът си стоеше и се живееше там. Let's go to 1 Chronicles chapter 9. Първо летописи 9 глава. And if you read 26 through 32. 26 до 32. Може да няма втори летописи. В третия. Втори летопис. It's the books that nobody reads. 9 глава. 26 до 35 стих. Am I wrong? И владееше над всичките царе от реката Ефрат, от филистимските земя и до времето на Египет. Първо летопис. Should be 1 Chronicles 9. Първо летопис. 9 глава 26 стих. Първо летопис. Ми пишеш ли 35-ти? Пиши сега. Защото тия левити, четиримата главни вратари, оставаха в службата си и надзираваха стаите и съкровищниците на Божия дом. Те нощуваха около Божия дом, защото грижата за него бе възложена на тях и те трябваше да го отварят всяка заедно. И някои от тях бяха на служебните съдове, защото обой ги внасяха и обой ги изнасяха. Още някои от тях бяха определени на другите вещи, над всичките свещенски съдове, и над чистото брашно, виното, дървеното масло, ливана и ароматите. А някои от свещеническото съсловие приготовляваха огнохарното вино. А Мататия, който бе от левитите, първородният на корееца Саул, надзираваше печените в това жертви. That he sacrifices. Жертви пише. At the end of verse 31. Okay, that's very strange. Go ahead. There is no sacrifice. What was at the end? What's Jerthy? Huh? What is Jerthy? Yes, sacrifices. Strange because the Hebrew text indicates the flat bread. The flat bread? The flat bread. Piece of bread. No, that's why I'm surprised to see it. Защото го няма това жертва, в това хляб, парчета такова, резинки хляб. Филийки, да. That's why it caught me off guard. Зато и да казваш шокиращо, защото няма. Женщините в какво? Това хляб. Филийки хляб. Тук Христос е новата. И други от братите, потомството на каатците, бяха над присъствените хлябове, за да ги приготовляват всяка събота. И от тях бяха певците началото на бащите синове на левитите, които живееха с най свободното служение. Okay, so you understand there are many different rooms now. Така че сега разбираме, че имало в храма много различни други стаи. So you have this diagram of Herod's temple. Имаме пред себе си тази диаграма на Иродския храм. And I've identified 50 different things on this diagram. Разграничавам 50 различни неща в диаграмата, които съм описал. Now I have to tell you some of the things, I don't know what they are. Ще ви кажа, че някои от нещата се нямам да идея какви са.
I know they're there, but I never found any description of them. Но не съм намерил никакво описание, за да ни опишат каква е целта им, за да бъдат там. So now, Jesus would come out onto the south side of this south wall here, Numbers 46 down to 3, somewhere along here. И Исус идваше от долната част, нали виждате къде е север, южната част, т.е. обратното на север. So now on the top right is the music gate. On the top right. Number 1. Едно. Там, където едно горе дясно север, е било музикантите са били там. The music. It's just called the music gate. Извинявайте. Музикантската порта. I don't know why it's called that. Не знам защо е музикантска порта. It doesn't seem to have anything to do with musicians, but that's what it's called. Няма нищо общо с музиканти, но така се наричат. Number 2 is called the lower gate. Номер 2 отдясно се наричала ниската порта. This is also known as the gate of the true and the just. Също така е описана и като порта на истината и на справедливостта. Number 3 Номер 3 is the gate where the women would come in to the courtyard. Е било място, където само жените са влизали в двора, външния двор на светилището. And you see number 8 is the courtyard of the women. И също така номер 8, 8 е вече това е било външния двор на светилището. But you will see there are 4 chambers around that courtyard. Имало е 4 well, chambers is a place where you could in my presence. No, a chamber is my close. No. A chamber is a room. It's a different word for a room. Not spalnia, not bedroom, but a kind of покой. Покой. Okay, if you say so. I don't know. Четирите стаи на покоите. This is a place where you can rest. They're one for resting. Well, It's not for resting, but we will describe them and then you can decide what to call them. добре. Chambers е буквално покой. Покоите на царя на английски the chambers of the king. Chambers. Така че друг превод аз нямам. Покой. Винаги те съм превеждал, когато съм учил. So the one there on the bottom left is called the chamber of the wine and the oil. Where? Number 9. Номер 9. Това е покоя на виното и на маслото. We're all, every day, of course, in the temple they had the menorah going, and they had to have oil to put in the menorah. Знаете, че имало кадилник и постоянно трябва да се слага масло в кадилника. And they couldn't just go to the street and buy oil. This had to be special holy oil. Затова и не можело постоянно някой да отива до улицата да купува масло, а там е винаги като склад за масло. So as they prepared the oil, they would store it in this chamber. Може да бъде склад, може да бъде склад. Okay. Could be a store. Yeah, okay, you can call it a storeroom. Yeah, but people would work in there too. Добре. Yeah. Нещо като склад, но също време място, където да се съхранява. And also, of course, there was a wine offering, a libation every day. И също така е бъде постоянно, много често ежедневно винен принос от вино. And so the wine would also be stored in this room. Така че виното също се събирало там. When the Maccabees retook the temple after the time of Antiochus IV, когато макавеите отново се взимат храма след Антиох Епифан IV, they only found one vial of pure oil in chamber number 9. Те са намерили само един вайл, една бутилка вино, оставена, намерена в този склад. And that was enough oil to last for one day. Това е било достатъчно, знаете, масло. Това е било достатъчно масло за един ден само. And then, of course, the miracle of Hanukkah is that the oil lasted 8 days. The oil, yeah. It was 1 day's worth of oil. So they put it in the menorah, lit the menorah, and then it stayed lit for 8 days. But where was this? This is the time of the Maccabees. The time of the Maccabees. Да, защото чудото там при Макавеите
е, че са сложили това една бутилка масло, което обикновено е било за Библия, а всъщност е трябвало 4 дни. Така при макавеите. Number 10. Номер 10. This is called the chamber of the Nazarites. Това се наричало склада или покоите на Назареите. You remember when we were reading in Acts chapter 21? Това почти в Деяния на апостолите е първа глава. Paul and the 4 men go up to the temple to take the vow. Павел и другите мъже. 21. Yeah, 21. 21 глава на Деяния на апостолите. Павел и другите, they went where? The 4 men, they went up to take the Nazarite vow. Павел заедно с другите 4 отиват, за да вземат назарейския обрек. So they would go here to chamber number 10. И т.е. те са трябвало да дойдат в стая номер 10 тук. There their heads would be shaved. И там главите им трябва да бъдат обръснати. And there would be there's a small fire there. Там имало малък огън. And they burn their hair on that altar. И там те изгарят своите коси на този олтар. And then they make the sacrifice for the birds. И тогава те правят своята жертва от птици. And then they would go up those steps number 13. И след това отиват на стъпала номер 13. Through gate 14. И минават през порта номер 14. And you see there's that long bar there. И виждате, че има нещо като много дълъг бар. Ама той е точно като дълга маса. And there they would meet the priests and announce how long the Nazarite vow was for. И там те се срещали с свещеника и там им е било казвано колко дълго е валиден обрека на назарейския обрек. And then they would go home. И тогава те се прибирали. And then at the end of their vow, и в края на техния обрек, they would come again back up to the temple. Те се връщали обратно в храма. Go into chamber number 10. И след това се минавали отново през склад номер 10. Again they would shave their heads. Отново трябваше да обръснат главите си. And they would burn it on the little altar there. When? They would burn their hair on the fire there in the temple. But when they did it in the beginning? And the end. The beginning and the end. Because what kind of hair they would have? Well, the Nazarite vow had to be at least 1 week long. It could be years long, but it had to be at least 1 week long. И навръщали пак се бръснат косите, се бръснат главата и отново си изгарят косата на олтара. Then they would go back up to the place where the priests were and they would offer a sacrifice. И след това се връщат обратно през свещениците и тогава чак се принасят жертви. Chamber number 11. Склад номер 11. And this was where the priests who had defects would work. И това беше място, където свещениците се занимаваха само с дефектни неща. Invalids. Инвалиди. Yeah, maybe they have blindness or lame or anything that made them not 100% perfect. The people. Yeah, any of the priests. These are only Levites. How would have this problem? Yeah, any Levite who wasn't perfect couldn't work in the temple. But because he is Levite, this is where he would stay. Well, he would work here in this chamber. Само тези левити, понеже левитите само трябва да са свещеници. И понеже левитите, които пък са инвалиди, по някакъв начин имат дефект в себе си, физически или някакъв недъг, и за тях е специално място номер 11. Стая номер 11. Тоест, понеже са левити, трябва да са свещеници, няма друг избор, но пък са и дефектни по някакъв начин, те са специално място. What would happen is all the wood that would come in for burning on the altar would first come to chamber number 11. Или всяко дърво, което трябваше да бъде изгарено, първо минаваше през склад номер 11. And there the Levites would sort the wood, looking for any wood that had bugs in it, which would be rejected. И левитите първо в 11 склад трябваше да прегледат добре дървото и ако примерно в дървото има някои болечки, черви, отстраняват всички тези неправилни неща, за да може дървото да е чисто и зарядно готово. And then all the good wood would be taken and put in chamber number 20. И след това
20 or 12? 20. И хубавото дърво, вече станало качествено дърво, се мести от 11 склад до 20. 20 е най-южната част. Chamber number 12. Сега отиваме до склад номер 12. Пъгъла. Let's go to Matthew chapter 8. Нека да отидем до Матея 8 глава. And if you read verses 2 through 4. 2 до 4 стих. И ето един прокажен дойде при него и като му се отваряше, каза: Господи, ако искаш, можеш да ми очистиш. Тогава Исус простря ръка и се допря до него и каза: искам, бъди очистен. Иначе се проказа да се очисти от него. И Исус му каза: гледай да не кажеш това на никого, но за свидетелство на тях и ти да се покажеш свещеника и при резидара, който Моисей е заповядал. So he would come here to chamber number 12. Така че той беше до склад номер 12. Този прокажен би трябваше да дойде. And there the priest would examine him to make sure there was no sign of leprosy. И тогава свещеника трябваше да го прегледа и да дали има някаква останка от проказата. And if there was no sign, the man would make an offering. И ако наистина биваше изчистен тотално, тогава той трябваше да направи специална жертва. And then he would be baptized in a place in number 12. И след това трябваше да бъде кръстен на едно специално място, което се намира отново в номер 12 склада. Number 13, I told you, was the steps. There are 15 steps going up there. 13 номер е едно стълбище, което е било с 15 стълби. And as the priest would go up the steps, they would sing one of each of the Psalms of Ascent. И когато свещеника е трябвало да пристъпи към тези стълби, те винаги са пели една от песните на възкачванията. За същите псалмите има разлика. On the two ends of the steps, И от двата края на стълбите there was a little cupboard that went under the steps. е имало малък кабинет, нещо като склад. And that's where they would store the musical instruments. Под само стълбище. И там те са слагали инструментите. You can see number 14 is called the gate of Nikkor. 14 номер е наречена портата на Никор. Yeah. It was also called the Eastern Gate. Също е наречена и Eastern, Yeah. западната порта. Източната порта. Yes. And you have to come through that to come to the place to make your sacrifices. Трябвало да преминеш през тази порта и да прекрачиш напред, за да положиш жертвата си. Just to the south of you, there's a chamber number 16. И на юг, номер 16, от танъчка до речка, 14, връщаш се на юг. The chamber was too small for me to put a number inside, so I had to put the number outside. Между 14 и 16 има една малка стаечка, където го твърде малко, за да постави той цифрата. This was where they stored the salt for the sacrifices. Там те са складирали солта за жертвите. And the one on the other side, on the north side, number 15. И тази, която е на изток, т.е. на север, извинявайте, номер 15. That's where they stored the spices. Там те са складирали, пак не мога да кажа, подправки. So you would approach this bar, number 17. И 17 е цялата тази вещ, дето от бара е една маса. Вижте колко е дълга. This was like a fence. Това е било като ограда, но малка, ниска. And there you could meet the priest and you would tell him what sacrifice you were bringing. Там ти се срещаш с свещеника и му казваш какъв вид жертва искаш да принесеш. The priest stood on number 18 on the other side. Като на 18 номер е стоял свещеника, който е бил от другата страна на масата. And that long bar was called the place of blessing. A blessing. И тази дълга маса като бар е наречена масата на благословение. This was the only place where only the men were allowed to bring sacrifices here. И това е единственото място, където само на мъжете е било позволено да влязат. The women were not permitted to go up the steps. На жените изобщо не е било позволявано да минат през 13 номер
стълбите. If the woman had a sacrifice that she wanted to give, ако имало жертва, ако имало жената да предаде жертва, желание на жената да предаде жертва. she would just wait in the courtyard of the women number 8. Тя просто е чакала в двора, в външния двор номер 8. And the priest would come and take the sacrifice from her, and he would go up to the bar. И свещеника е идвал там, за да се срещне с нея, да приеме там жертвата от нея, и той е пренасъл от нея на име. So on the bottom there you have chambers number 19 and 21. Долу имаш 20-21 номер стая. Юг, долу. Number 20 is the chamber of the wood. Сещате се, че 20 номер беше склада за дърва. Number 19 is called the chamber of captivity. 19 номер е склад за користи. But I have absolutely no idea what its purpose was. Абсолютно нямам никаква идея каква е целта на този склад. I just know what it was called. Само знам за как е наречен. Number 21. 21. You remember that when the abomination of desolation was set up in the temple. Abomination of what? Of desolation. Това е някакво беззаконие или The image that's set up there is called the abomination of desolation in Daniel. Just a second. Oh. Desolation. Abomination не е ясно. Desolation. Някакъв... Not to bow down the king or idols. Look in Daniel, it should be Daniel chapter 8. Даниил 8 глава. No, that's not it. You can explain it to me in English and I can understand it. Well, I'll tell you what, in Matthew, Jesus talks about this in Matthew 13, 14. 14. Matthew chapter 13, verse 14. Матей 13 глава 14. Тях се изпълнява просто на Исаия, което се казва: слушайте, чуете ли, няма да разберете, и слушайте, гледате ли, няма да видите. 14 глава, 13 стих. Не, 12 глава, 14. Which chapter? Okay, wait a second. That looks like Matthew. Това Матей ли? I should be Mark. Тогава Марко. Марка 13-14. Когато видите мерзостта, мерзостта на запустението. Okay. So you remember that when Antioch Epiphanes conquers the temple. Когато Антиох Епифан отива и прави тази мерзостта на запустението, всъщност, то иде в края на света. And you remember he sets up an image of Zeus in the temple. И той влезе в храма, нали, да направи това мерзостта на запустението. And he offers pigs on sacrifice to Zeus. Като вкара свиня в жертвата, в храма, донесе свиня в жертвеника на олтара. So when they come to cleanse the temple, they have to dismantle the altar. И когато дойдоха да пречистят храма, като макавети прогоняха и се взеха обратно храма, трябваше да пречистят храма. Remember I told you they couldn't throw away the stones because they had been holy. Но ви казаха, че не можеха да хвърлят олтара и камерите от олтара, защото бяха святи, вече изчистени. So they store the stones in one of these chambers. Така че те, чувате ли сега, запасиха този олтар в един от тези складове. Преместиха го в един от тези складове. Преместиха ли за да? Well, we said because they made a special room. Yes, it's one of these rooms here. И ето това е една от стаите, които те специално направиха за този олтар. Никой не сме на място. Не, от сега вече става по-ясно. Значи са преместили си. Преместили се. Жертвеника са го преместили. Не само жертвеника, ни рампата. Да, всичко. Рампата целия олтар. So now you have that ramp going up to the altar there, number 29. 29.
And the altar now is no longer a small thing, it's huge. 29 е вече рампата с олтара. Сега вече олтара не е малък, както е описал в самото начало, сега е вече доста по-голям. Some sources say it's 5 meters by 5 meters. Някои хора казват, че някои изследователи казват, че това е 5 на 5 голям, като площад по олтар. And it was probably 3 or 4 meters tall, but I really have not been able to find an exact measurement. Най-вероятно е било около 3-4 метра висок този олтар, но нямам точни сведения за това. Колко висок. До 5 на 5 е било площадката на олтара, да. And on the top were 7 different sections. И на върха е имало 7 различни секции. There were these small things where you offered the spices and things like that. Вижте, четирите ъгълни камени точици. Това са местата, където са били принесени. Кажи го пак, ще spices. Отправи. And then there was the larger ones, which were places where they actually burned the animals. So those squares. И виждате двете квадратчета. Там са, това е място, където са слагали или са пренасяли животни. So there was actually more than one fire on top of the altar. Така че имало повече един огън, който трябва да гори на олтара, за разлика от другите олтари, предходните. So if you came with your animal, let's say you had a lamb and you came up to the bar, number 17 there. И ако отидеш със своето животно на бара или на маса номер 17, още преди да пристъпиш към олтара. And let's just say the Passover offering. Да речем, ти трябва да дадеш жертва за Пасхата. The priest would take that lamb and take it to number 25. И свещеника взимаше от там олтара, отнася в номер 25. Виждате къде е 25? От друга страна олтара, северната олтара. And there a priest would slit the throat. И там свещеника коли животното. Да. And he would give it to somebody in number 26 who would hang it on a hook. И той го предава на някой, който се намира на номер 26, за да го закачи там на хука. And then when the animal had stopped bleeding, и когато там му се изтече всичката кръв на животното, they would take it down and take it to place 27. Оттам го отвеждат до 27 място. And there it would be cut up into its separate pieces. И там то се разпърчетява на няколко парчета. Some of it's got to be burned on the altar. Някои от тези парчета трябваше да бъде изгорено на олтара. In the case of the Passover sacrifice, most of the meat is given back to the sacrificer. Но повечето от месото е било давано обратно на този, който е жертвал животното. And in many of the sacrifices, the priest also got some of the meat. На много от жертвите, самите свещеници са приемали месото от жертвите. Let's go down to the bottom here where number 21 is. Айде да отидем на южната част, най-долу, 21 номер. Right above numbers 19, 20 and 21. Там, където е 20, над 21, 19 и 20 номер. There was a second floor. Имало е втория етаж. And над тези стави. You could come out on the second floor onto a balcony. Може да се качиш там на втория етаж, там 19, 20, 21 и там е нещо като балкон. And this was one of the places where the priests kept watch. И там е било едно от местата, където свещеника е бил наблюдавал. This was called Chamber of Artemis. I don't know what it means, it's just the name, Artemis. И това място се наричало мястото на Артемис, което няма да даже знае защо е Артемис, защо така се нарича. There were actually 21 different places around the temple where the priests kept watch. Имало е 21 места в храма, където свещеника е можел да наблюдава. But there were 3 places where they kept watch on the second floor. Но имало само 3 места, от където свещеника е може да наблюдава от втория етаж. And this was one of those 3 places. Това е едно от трите места. Their job was to make sure that nothing went wrong. Тяхната задача е да са сигурни, че всичко върви правилно. Няма издънки.
Всичко се върви по канален ред. One thing they were not doing was praying. Едно от нещата, които те не са правили, е било да се молят. Защо? Защото той иска да каже за нескащата идея за хората, които стоят на стените на Иерусалим и да ви плачат и ви казват. Защото той иска да каже, че така са слеполедни. Той ще стигне. Да. Number 28. 28 място. Remember you read about the priests who would sleep in the temple and they kept the keys? Нали също, че имало свещеници, които се живеят и се спят в храма и се били ключари. This is where they slept in number 28. На 28 място там те са стая там с спяни. And you'll see there are 4 little chambers on the side of that building. И имало 4 различни стаи вътре по ъглите на това място. Number 5 was where they kept the lambs that were going to be sacrificed in the morning and evening offerings. В номер 5 са държали животните, които трябвало да се принесат сутринта и след. Number 7, which doesn't show up very well, but it's this one down here. Номер 7, което е долу дясно. This was where they kept the showbread. Showbread? The bread that was placed on the altar. The 12 loaves. Хлебния принос, да? Yeah. Там се е пазил хлебния принос. Всички хляба, който трябва да се принесе. Number 4 was called the house of burning, but I have no idea what they were burning there. Номер 4 се наричал стаята за принос, за изгаряне. Той казва, нямам си идея какво са изгаряне. Number 31, back on the south side again. 31 номер, вижте номер вече малко по-на юг. This is the laver. The big basin where they baptized the priests. Там имаме българска дума, но как беше тя? Как се казва място, където кръщават? Ако кръщавате, наверно трябва да знаете с дума, защото притя. Басенчето, където кръщават, как го казват? Не, как? No, in your Old Testament, they called it usually in your Bible something like the brazen seal, the bronze seal, the copper seal or something. Абе, добре, място, където се кръщават хората. Аз знам, че има едно друга дума, не мога да се сетя. Да, място се кръщат. Просто едно място пълно с вода, където хората се кръщат. You remember that in Solomon's temple, this was very large and sat on the back of oxen, bronze oxen. I can see we don't know that passage. Just a second here. Не го знам аз лично. В Соломоновия дом, храм, е имало специално място в задната част на храма, където е имало басейн, пише, да. Да, басейн, но той казва къде е разположен специално, голям даже. В края на външния град, на външната стена. Ай, сега си тъкна да видим думата каква е. Let's go to 1 King, your Bible, 3 Kings 7:23. Трето царе, 7. Yeah. Which verse? 23. Well, we'll read 23. 7 глава, 23 стих. You probably have to read 23 and 24, 25. 23, 24, 25. До 25. Направи Илеевото море. Виж, пък Леево море. Реално. Да. 10 лакъти от един му ръб, от другия му ръб с кръгла форма, височината му беше 5 лакъти и върху от 30 лакъти измерваше от оглобката му. Под ръба му декоративни цветни пътки го обикаляха от всякъде по 10 на лакът и обхващаха морето от всякъде. Цветните пътки бяха на 2 реда, излеени заедно с него. То стоеше на 20 говеда. 3 опорите на север, 3 опорите на запад, 3 опорите на юг и 3 опорите на изток. Морето беше отгоре върху тях, всичките им задни части бяха обърнати на вътре. Много разбрахте как е бил цялата работа с храма Соломон. Това място на, дето казва тя, баптистериум. Само за кръщаване, от 4-те ъгъла имало говеда, обаче са били изляти. И са само задни части, са нещо като черупка, не сега си представям, те като черупка на костенурка, обърната обаче обратно. И след задни части ги събираш такова. Просто за естетика. Интересно. Аз не съм даже чел. It was actually smaller in Herod's temple than it was in Solomon's temple. This? Yeah.
Тези обаче, с тези размери, са били по-малки от онези, които ги виждаме тук в Иродовия храм. One of the few things that was smaller in Herod's temple. Не, извинявайте, брат. В Иродовия храм са били по-малки от... Иродовия храм са били по-малки от Соломоновия храм. Едно от неща, които са по-малки в сравнение с... This was very important because any time the priest was going to go into the holy place, he had to wash. Защото всеки път, когато свещеника е трябвало да даде жертва, той трябвало да се изчисти ръцете. Remember we were talking about the Day of Atonement, when the priest would go into the Holy of Holies. Нали се сещаме, че веднъж годишно просвещеника трябваше да влезе в Светая Светих и това беше деня на Богословението. I'll see if I can remember the ritual. Дали се сетите сега за ритуала точно? Okay. First he would come, of course, in his priestly garments. Той идваше със своята свещеническа одежда. And he would come to the laver and he would wash his hands and feet. Идваше при този баптистериум и се изчистваше краката и ръцете. And then he would take off his priestly garments and put on his golden garments. След това са му сваляли свещеническите одежди и там са му слагали златните одежди. But because these were holy garments, he had to wash his hands and feet again. Но понеже бяха святи одежди, затова трябваше да се изчисти ръцете и краката и тогава да ги облече. No, I've got the ritual wrong. I missed the point. Sorry. We'll start again. Ще започнем от начало. Ритуал е малко по-различен. I'm having to do this from memory. So, first he would when he arrived in his priestly garments. Когато той идва със своите свещенически одежди. First he would wash his hands and feet. Първо си слива краката и ръцете. Then he would take off his priestly garments. След това се маха свещеническите одежди. Then he would be baptized in the laver. След това се кръщава в този баптистериум. Then he would put on his След това се слага златните свещенически одежди. Then he would wash his hands and feet. Отново се размива краката и нозете. Then he would go up into the holy place, into the Holy of Holies. Then he would go all the way through the Holy of Holies. След това нали същото от десен. Yeah, he would to get that. Yes. Нали същото, че оставаше щипци от миналата година. Влиза от там, веднага влиза в света, в Светая Светих да вземе щипци. So now he would come back out. Сега вече излиза. Wash his hands and feet. Yes. Отново си измивам ръцете и крака. Take off his golden garments. Сваля се златната одежда. Be baptized. Отново се кръщава. Put on his priestly garments. Слага свещеническите си одежди, не златните. Wash his hands and feet. Отново си ми ръцете и краката. Take the shovel and go and get some coal. Тогава вече взима пак щипците и тогава взима въглен. Now he's got to go back into the holy place again. Сега отново трябва да влезе в святото място. So he's got to go back to the laver. Отново трябва да баптистираме. Wash his hands and feet. Излива крака и нозе. Take off his garments and be baptized. Отново се кръщава. Отново облича на одеждите. Златите. Because now he would take the shovel in and he would come back out again. И вече окъдява. И пак излиза. Now he's got to go through the same ritual again. И отново пристели ритуал. How many times? Well, now he goes and gets the blood. Сега отива взима кръвта. Now he's got to go through the ritual again. Отново пристели този ритуал. Goes back in. Влиза вътре. Sprinkles the blood. Поръсва с кръвта не място, умостивението. Comes back out. Излиза. He's got to go through the ritual again. Отново целият този ритуал. Puts the bowl down. Оставя легена с кръвта. Now he's got to go back in and get the shovel again. Отново отива при щипците. Got to go through the ritual again. Отново през ритуал. Comes out. Излиза. Now he's got to go through the ritual again. Сега отново ритуал. Means the shovel. Оставя щипците. Now he's got to go through the ritual again because he's got to put the shovel back in. Отново през ритуал. Now he comes out. Пак излиза. He's finished. He goes through the ritual again, puts on his white garments. Отново свършва и пак се слага златния. You have no idea how often they were baptized. Нямате си на идея колко често трябваше да бъдат кръщавани.
You think of baptism, you think of once in a lifetime. Да. Вие си мислите за кръщение днес и то е само веднъж в живота ви. But every time the priest went into the holy place, he had to be baptized. Но всеки път, когато свещеникът трябваше да влезе когато му се налагаше да влезе в светото място, задължително се кръщаваше. But in the morning when he went up to work, he had to be baptized. Но всяка сутрин, когато работеше, той трябваше да бъде кръщаван. When Jesus goes, you remember at the last time that Jesus goes to Jerusalem, Последния път, когато се влизаше в Иерусалим, it says that he is going there 8 days before the feast. се казва, че отиде Исус 8 дена преди празника. And it says he's going up with the others who need to be purified. И се казва, че той отиде заедно с тези, които имаха нужда да бъдат, които трябваше да се очистят. Because remember, he and his disciples have been to the grave of Lazarus a little bit before that. Защото той и неговите ученици бяха в гроба на Лазар. And anybody who enters a graveyard becomes ritually unclean. И също всеки, който влезе изобщо в гробище, ставаше нечист. So that means they've got to go through the ritual of cleansing before the feast. Това означаваше, че трябваше да минат през ритуала на очищение преди да отидат в празник, на празник. So as soon as they arrived at the gate of Jerusalem on the south, така че в момента, в който бяха пристигнали на източната страна на храма в Иерусалим, южната. they are baptized immediately. Те трябваше да бъдат кръщавани. Then he goes up onto the temple. След това се качва горе на храма. He announces that he's there for cleansing from corpse impurity. Съобщава, че иска да бъде изчистен. Изчистен. But it's specific from corpse impurity, from being around a dead body. И по-точно конкретно очищение. Изчистване от допир с мъртво тяло. Then he gives the sacrifice. След това той дава жертвата. And you remember now he goes back to Lazarus' home. И се сеща, че тогава той се върна обратно в дома на Лазар. On the fourth day he comes back. На четвъртия ден той се връща. Again he goes through the baptistry. Отново той минава през кръщение. Goes up to the priest, they sprinkle the ashes on him. Отново се връща при свещеника, те го поръсват с пепелта. And then he's baptized. След това той се кръщава. Now he goes and he camps on the mountain. Сега which one? He goes to the Mount of Olives. They camp out on the Mount of Olives for 3 days. И след това той отива на планината, маслинената планина Елионската. Then on the 7th day he comes back. На 7-ми ден той се връща. Same thing. As he comes in, he's got to be baptized. Отново той минава през кръщение. Announces to the priest that his cleansing is finished. Съобщава му свещеника, че вече неговото очищение е завършен процес. Now the sun sets and they go to the upper room. Сега идва залеза на слънцето и се качва в горната страна. Now remember, the disciples have been going through all this same ritual. И естествено учениците минаха през целият този ритуал. Because they also went to Lazarus' grave. Защото и те минаха през... и те бяха в гроба на Лазар. And so they travel about 150 to 200 meters to the upper room. Meters. Yeah. И те пътуваха около 100-150 метра, за да стигнат от горницата. Стаята, където бяха. And Jesus says, you are all clean. И Исус им каза, всички вие сте чисти. Except of course their feet, because their feet have gotten dirty since they left the temple. Освен нозете им, защото because they were walking from the temple to... Защото ходеха от храма до 150 метра някъде, до горницата, където бяха вече в стаята настанени. That's why Jesus says, you are all clean. Затова Исус им каза, вие сте вече чисти. They've just gone through the ritual of cleansing. Защото тъкмо вече минаха ритуала на очищение. Завършиха. So, I mean, you read these things in the Bible, you should remember them, okay? Когато пишете тези неща в Библията, моля те, because our kid is a lot of speculation. I'm sorry? In this scripture, if you don't know this, there is a lot of speculation. Well, they shouldn't be. They should be able to read in the Old Testament about what the ritual is. Ето той казва колко е важно да знаем целия Стар Завет всички детайли, за да може това да ни подскаже как да четем правилно Новия Завет. Днес има брати, дето всеки ден си метър музей. Като Господ да ни чете. Защото те не знаят за други неща. Ами той водоотражение... О, друг път. Сте чули да се скажете, запъжи сигурно. Okay, so between the altar and the entrance to the temple are the 4 steps to the house, the holy. 32? Yeah.
These are the 4 steps going up. И това има на 31 момент, това са 4 стъпала, които са отново да възкачват. Нагоре, да, стъпала, 4. And then 33 is a big porch. 33 е нещо като навес. In front of you are doors that open up. Пред вас се озовава, вие като сте на 33 място, пред вас са едни порти. And right behind them is the 2 curtains. Веднага зад портите се намират двете завеси. And you can see between 34 and 35, I tried to draw 2 curtains, it didn't come out very well. И между 34 и 35 всъщност там са две завеси, които някакси не можават добре, казвам този. I tried to show that this wasn't attached. One end wasn't attached to the other. Просто са две различни завеси. Една до друга. Какво свърши ли сте? С малко ще напомня. So 34 is the holy place, 35 is the holy of holies. 34 е святото място, 35 е Святая светих. And you can see, number 36, there's all these little rooms outside of that. И вижте на 36 и 37 как имаме всички тези малки стаи, които заобикалят святото и пресвятото място. I have absolutely no idea what these rooms were for. Абсолютно си нямам никаква идея каква е целта на тези стаички. But I think there's 11 of them, if I remember rightly. Но самичните трябва да са на брой 11. And you can see there's access to them from here. И виждате, че има достъп до тях от 33. Един малък ход. So they were used for something, but I've never found out what they were used for. Използвани са били за нещо, но изобщо не съм открил все още за какво са били използвани. Number 37 here, there's an empty space in that wall. 37 виждате как има едно празно място между стената. And very strangely, it's called the circumference. What? The circumference. What's this? A circumference is usually what you call, if you're measuring around something, you call that the circumference. In other words, the circumference of this piece of paper is this plus this plus this plus this. Обиколката, като размер. Like measurement. You just measure. The measure all the way around. Това е просто като обиколка за измерване. Number 38 on the south side. 38 южната част. This was called the place of the falling of the rainwater. Това е било мястото, на където се събирала дъждовната вода. Now, remember all the baptisms we just talked about. Не същото, че говорихме с толкова много кръщения. You have to have a lot of water. Трябва да имаш доста вода. So, obviously the water that fell where the people walked, you couldn't use for cleansing. If the rainwater fell, on the ground, you couldn't collect that because people were walking on it. Естествено, водата, която вече падала по земята, не можеш по някакъв начин да се събереш, тъй като тя вече била връзка от земята. So they collected all the water that fell that didn't touch people. И те са събирали специално водата, която по никакъв начин не е докосвала нито човек, нито земя, нищо. Директно от небето се е събирали тази вода. And this water was all channeled underneath the temple into a huge reservoir. Оттам, като се събере тая вода, всъщност под земята на целия този храм е имал специално канал с огромен резервоар, където тази вода се изтичала и се складирвала. Дъждовна. Дъждовна, чиста вода, недокосната от никой, не се допряла до никой от небето и направо съхранена. Талпите. Трябва да бъде талпите. So let's go back up to number 28. So let's go back up to number 28. Отиваме сега до 28 номер, да се виждаме къде е. Remember, that's the place Това беше място, където хората спяха, те, които бяха надзирателите. So number 8 was where 28 was where the priest would sleep. Това беше място, където свещеникът трябва можеше да спи. And there was a staircase that went down from there underneath the temple. Там и where did it lead to? I'm getting to that. Оттам е имало подземно стълбище. Ой, там тръгва подземно стълбище. So this takes you down underneath the temple. Което те е отвеждало под храма. And every day the priest would go down there to be baptized. Там свещеникът отивал всеки ден да се кръщава.
С водата. Той много съвременен с храм, бе. Много модерен, бе. Долу е под, да така се направи. Ма нали оттам минава водата и има под Всеки ден там всяка сутрин. Now, it is said that at the time of Ezra and Nehemiah, казва се, че от времето на Ездра и Неемия, they were the ones who excavated under the temple and made these big reservoirs. те са били хората, които са издълбали тези канали и са направили този голям резервоар. But you remember that was a time of great uncertainty for Israel. Но вие се сетите, че това беше едно време на голяма несигурност за Израел. Remember there was the people up in Samaria who were trying to stop them from building. Имаше хора от Самария, които възпрепятстваха техния строеж. You all remember the story with Ezra and Nehemiah. Все сещате се историята на Неемия и Ездра. Well, Ezra was very concerned that the furniture of the temple would be stolen. Ездра беше много притеснен за това, че принадлежностите на храма бяха откраднати. So there's a story that says he built rooms under the temple to hide the furniture. И има история, която казва, че от страх да не би отново да бъдат откраднати храма, принадлежности на храма, той е издълбал допълнителен склад под земята, където при такива спешни случаи да го съхрани, да го опазва. Аз нещо съм чул някъде, цяло за Ездра. We know that he built reservoirs under there. Но ние знаем, че той беше изграден, той беше построил резервоар. They are still there. Right now. Even there, down the reservoirs are still under there. Дори сега резервоарите са още там. And this, of course, raises speculation. И ето къде... Connection. Context. Well, I haven't heard all these details. Just knew about this. Ето къде има тези спекулации, защото че днес ковчега на Завета се съхранява там. Думата съхранява не е правилна дума, защото съхранява означава, че някой бди над него, е скрит там. Но никой не може да го отиде, защото половината е на мюсюлманите, половината на евреите, точно тая част, която на мюсюлманите не позволява да вляза долу и нататък, но той вече не е работа. We must say it's speculation. Но трябва да кажем, че това е спекулация. But we do know there are reservoirs there. Но определено знаем, че там има резервоар, който има определени цели. And we know that from number 28 there were steps that went down under the temple. И знаем, че от 28 стая специално за свещеника е имало подземно стълбище с подземен тунел. And some people think there was also steps that went down from number 12 where the lepers were to go and down and get water to bring it up for them to be baptized. Някои други казват, че от 12 номер е имало друго подземно стълбище, което е водено отново към резервоара, за да може да взимат специална вода за очищение на прокажените. Не за че 12 номер отиваха само прокажените и там трябваше свещеникът да ги прегледа. Please remember that I said that was speculation about the Ark of the Covenant. Но моля, запомнете, че ви казвам, че според мен това е спекулация за това, че там е ковчега на Завета скрит. But since people are talking about this, we need to show you why they're talking about it. Но понеже много хора говорят за това днес, нека да ви кажа защо хората говорят и си мислите, че там е скрит ковчега на Завета. Number 39 on the top left. 39 номер. This was called the Spark Gate. Се нарича портата на Искра. Искра. It was also called the Gate of Jehoniah. Също се нарича и порта на Йехоная. And gate number 40, let's see where was it, that was 40, that was 39, 42. 42 номер. This is called the Hearth Gate. Се нарича портата на Ахав. No, Hearth, the place, Hearth is like a fireplace.
нещо като вход на огнен вход. And this was one of the gates where the priests actually entered the temple. No one else was allowed to enter there but the priests. Това е място, където само свещеника може да влезе. Никой друг не се позволява да влезе през вход номер 42. Number 44 on the bottom. 44 номер, който е долу, вече юг, много долу. This was the gate of the firstborn. Това е било портата на първородния. And you remember that there was a special ritual for the firstborn. И вие знаете, че има специален ритуал на първородния. And you had to take him up there and make a payment of a shekel. И ти трябваше да се качиш там и да платиш един сикъл. Нали знаете какво беше един сикъл сребро? 7 и колко грама сребро. Can you remember a firstborn that we know about was taken up to the temple? Можете ли се представите как всеки първороден, за името на първородния, всеки си плаща 7 и колко грама, близо по-малко от килограм сребро. Obviously Joseph and Mary took Jesus there. Obviously Joseph and Mary would have taken Jesus there. И най-вероятно Йосиф и Мария трябваше заради Исус да платят такъв сикъл сребро. Този храм ли е бил? Да, имате много. Gate 45 was where you brought an offering that was not 45? Номер 25. 45. 45. This is where you brought an offering that wasn't something like a live animal, something that was not an animal. Оттам вкарваш всеки принос на животно, всеки принос, който не е животно. Хлебен принос, винен принос. Оттам се вкарва всеки принос, който не е животно. Gate 46 was called the gate of the flame. 46-та порта се наричала портата на пламъка. Но къде е 46-та? Портата на пламъка. Again, I don't know why. Отново не знам защо. Gate number 47. 47-та порта. Да, вляво. Let's go to Jeremiah chapter 7 verse 2. Еремия 7 глава 2 стих. Застани във портата на Господния дом и викай там това слово и кажи: слушайте словото на Господа, всички от Юда, които влизате през тези порти, за да се поклоните на Господа. This gate number 47 is called Jeremiah's gate. Тази 47-та порта е наречена портата на Еремия. Because this was the place where he stood and made this declaration. Защото това е било място, където той се изправил и е направил тази декларация. And then on either end of the porch, number 49. 49-ти, виждате ли къде е? This was 49-ти вътре, там преди святото място, дясно, горе се, вътре. This was, you know what utensils? Utensils, the spoons, the ladles, knives, forks, spoons. Just. Okay. What is your general word for those things? General word? Yeah, we say utensils. What for? Just said some of the sentences. Well, these were the places where the utensils were stored. Да. Там са точно принадлежностите за черпаци, ножови и всички тези места. Всички тези неща. Any of the things that they used as part of the sacrifices. Всички прибори, които са нужни за употреба на жертвата. За жертвоприношението. Как се закачат там? Приборник ли нещо? Набор прибори, да. Добре, набор за прибори. Now you remember that outside of this is the soreg. Сетили се, че там отвънка имаме сорег. Кое е сорег? The soreg had 10 entries through it. 10 entries through the soreg. Сорег имаше, дали същите 10 входа. Това беше сорег, маркировката на Соломоновия храм. But the soreg is not here. No, the soreg is outside. Сорег не е тук. We're finished with this. Let's go to Matthew 6:2. Матей 6 глава 2 стих. Застани в
И така, когато правиш милостиня, не тръби пред себе си, както правят лицемерите по синагогите и по улиците, за да ги хвалят хората. Истинно казват да се получи своята награда. Did I give you a wrong reference, Matthew 6:2? Матея 6 глава, 2 стих. Second, yeah, maybe I gave you a wrong reference. Между другото, свършихме с храма на Ирод. 50 за другия път. За до година са, до година. Yeah, actually, big Matthew 6:2. There's something there about is there something there about trumpet? Yeah, trumpet, yeah. You don't have to blow the trumpet when you fast. Not when you fast, when you're giving money. No, it's fast. Oh, yeah, when you give excuse. Yes, okay, good. All right. Now, okay. So, each of the entrances through the soreg, всеки от входовете през сорег, there was a box. имало е кутия. And this was for putting your offerings in it. Това е място, където трябва да си слагаш своите пари, милостиня, дарения, но в парично измерение. So there was a hole in the top of the box. И имало дупка в върха на кутията. And in this hole was a funnel. И в този от тази дупка имало нещо като фуния. And it looked like an upside down trumpet. И изглеждало като тромпет. And of course you could just drop your money in. Защото ти можеш да си ги вложиш пари. Or you could be very fancy and you could spin it. And your money would go round and round and round and round and round. И понеже имам като фотофония, можеш да го завъртиш, че докато стигне до долу може да направи доста обиколка да слуша звънеца и... You were sounding the trumpet. И ти си правил тромпета да звъни. You know, it's interesting. There are these statements in the New Testament. Интересно е как има много такива твърдения от Новия Завет, за които ние абсолютно си нямаме идея за какво става. Просто като пресигна на ухо, трябва да мини. Сега пък тук да не звънец, да не тръбим. Because everybody at the time of Jesus has seen this happen. Но понеже по времето на Исус всички са виждали това нещо да се случва. So they knew exactly what he was talking. Те са знаели точно за какво става въпрос. And then I was maybe 3 or 4 years ago. Може би 3-4 години. I was reading in a Jewish book. Аз четях една еврейска книга. And they were talking about these boxes. И те говореха за тези кутии. And they said on the top of them was the upside down trumpet. И те казваха, там имаше един обърнат тромпет. And I went, oh no, this can't be real. And that was the first time I ever realized what this verse was talking about. И тогава за първи път аз осъзнах всъщност какво означава този стих. And they talked about how the fact that some people would put their coins inside there to make it sound. Това как хвърляйки монетата си по този начин, ти всъщност правиш много силен звук. Each of these boxes had a different purpose. Но всяка една от тези кутии имаше различни цели. And in fact, there were two boxes outside the Temple Mount on the north side, at the street. Имаше две кутии, които бяха буквално на пътя. And this was where you paid your temple tax. Там е било място, където се плащаш таксата за храма. I think it was two of these boxes around the soreg. Аз мисля, че имаше две от тези кутии, които бяха около сорег. Was where you could put your money to buy a dove offering. Където се слагаш там парите, за да си купиш гълъбен принос. Remember, that was the offering that the poor made. Това бяха приносите, които бедните хора правиха. But instead of having them bring their doves to the priest and have the sacrifice, но вместо да отидат при свещениците и да дадат гълъби жертва, you would put your money to buy the dove in the box. Слагаш си парите, за да си купиш гълъбите в тази кутия.
And then the priest would, at the end of the day, see how much money there was inside there, buy all the doves, and make the sacrifices. И тогава свещеника виждаше колко са парите и тогава купуваше с тях гълъби само. They did this because if you brought your dove to the altar, people would say, they're poor. Това беше с цел, защото ако ти влезеш с гълъбен принос, всички останали ще да кажат, то се беден. And so this was a way for you to make your sacrifice without being embarrassed. Това беше начин, по който да се направи жертвата, без да бъдеш притеснен, засрамен. So let's go to Mark chapter 12. Сега до Марка 12 глава. And you can read verses 41 through 43. 41-43 стих. И като седна Исус в касата, гледаше как народът пускаше пари в касата и мнозина богаташи пускаха много. И една бедна вдовица идея пусна 2 ленти на една добра шведска монета, т.е. 1 квадрат. И Исус повика учениците си и им каза, истина ви казвам, че тази бедна вдовица пусна повече от всички, които пускат в касата. So on the south side of the Soreg there were 4 entries. Значи в южната част на Сорек имаше 4 входа. And each entry had one of these boxes. И всеки вход имаше един от тези кутии. And one of these boxes was where the poor would put in their 2 lepta to buy the doves. Една от тези кутии беше да сложиш 2 ленти точно за купуване на гълъб. That's what Jesus saw. Това е което Исус видя. And he knew that was the last money that she had. И той знаеше, че това бяха последните пари, които тя имаше. I think maybe that's enough new stuff for them to handle one day. Okay. Okay, do you have any questions about these things we just talked about? Някакъв въпрос имате ли за нещата, които видях?